В двора на Стояни Мариана има над 15 вида пауни, десетина вида фазани, много породи, гълъби, зайци, риби и дори хамелеон и игуана. Ами това в ръката ми е игуана. Това е моят любим домашен любимец. С него си спиме заедно двамката в кривачето. На дядо любимците. Той много любимци има дядо. Дядо, къде отиво? Качва се горе. Чакай, тук на главата ми се качва дядо. По професия Стоян е зоотехник, бил е два мандата кмет на съседното село, а сега е арендатор на земи в района. Съпругата му Мариана работи в селския магазин, а внучката Ивана е наследила нежността към животните от тях. Всичко започва преди 25 години с няколко гълъба. Те ми бяха по принцип първите фенерли, сами любимите. Полека първите пауни, които си купих, бяха индийските, но то се престрастих. Просто се престрастих, имам сигурно 10-15 породи гълъби, видови гълъби и 10-15 мутации пауни. Превърна се почти в болесно състояние. С помощта на съпругата ми изградихме това животинско птице царство и с помощта на внуците си ги отглеждаме. И веднъж съпруга ми каза, отивам да си купя обувки в търговище. И аз с голям интерес си го изпратих. Но при връщането си в къщи гледам в едно кашонче вместо обувки гълъби. И му задавам въпроса, абе Стояне, ти за какво отиди, а с какво се връщаш? Жена, това е подарък за теб. И аз от тогава вече се влюбих наистина в тия мили животинки. Да, наистина някой път ми е малко трудничко, но в интерес на истината, аз също се превързах към тия животни и сега без тях не мога. Сутрин, вечер, аз съм си покрай тях. Плътно до дядо и баба е 5-годишната Ивана, която няма търпение да гушне някое малко пиленце или да се порадва на яйчице. Има си и свои любимци. Зайченце, пиленце и паун. Обичам много да помагам на баба и на дядо. Животинското царство се е превърнало в местна забележителност. Дори от Попово хора си водят децата тук. Лятото, когато имат внучета от градовете, водят ги вкъщи да водят, да видят хамелеон на живо, игуана на живо, пауни и да си поиграят с животинките, да се порадват на рибите. Нямам проблеми с заселените и срещам много добра подкрепа от страна на кмета. Бори се за същността си, много добре е изграден, арендатор е на селото, със заплащането винаги е наред. Другото, което е, и това, което ви сте видяли и ви, можете да прецените какво представлява самата личност. В стопанството има строг ред и правила, всеки вид животно си има своя клетка и разнообразна храна, както и подобаващо медицинско обслужване. Това хоби не е евтино. Като всяка една мутация е в отделна клетка, в отделно помещение, за да няма кръстосване и разпад на гените на мутациите. Всеки цвят е по-отделно. Тук зад мен е пурпурния пълън. Кефа цена няма. Просто не мога без тях. Развъждам, като проявят интерес продавам. Ходя по принцип на пазарите, на изложбите, но мои птици не изкарвам, защото ме е страх, за да не си ги заразят, понеже са твърде скъпи птици. Грижливият стопанин се отнася с животните, като са свои деца и членове на семейството. Айде, Виолетчо. Айде, дядо. Децата ми. Радостта ми. Това е. Вратата на семейството е винаги отворена за всеки, който обича животните, а в двора им има и малък домашен параклис на името на Света Богородица.